Edgy. 2020. За 20. За 20 ли я взем 20-чето? За гръб. От нашото. На офертичка. Иване. Сладоранки. За всички палячовци. Ще взимат пазите са. Бради. Че се завръщам. Нащо. 27 heartbeat. Дай да поръчаме колега, че колегата до мене започна да се напега. Фаная бомбона към панталона ми посега. Качвам я на клона и я слагам да си лега. Малко по-внимателно, малко по-полека. Това тука да не ти е зилската дискотека. 5-6 песни правя 5-6 тека. Нека да ме слушат още поне 5-6 века. Кой беше ти така да се държиш? Кой беше ти сега? На ти това, брат, ся да се закачиш. Знам, че пак на мене ще званиш. Врата му нали смеши на ти, шот е лека. Тя е цяла магистрала, ти я мислиш за пътека. Ако секса беше друга, влиза в комуна. От един клон на друг, ваща са като маймуна. Важи материала, избълга като струна. Кажи и на тая да ме фани за бастуна. Искам та тиха да не съм чул дюма. Бая се изредиха, за това ще слагам гума. Кой беше ти, така да се държиш? Кой беше ти, сега ще изгърмиш? На ти това, брат, ся да се закачиш. Знам, че пак на мене ще званиш. Дай да поръчаме колега, че колегата до мене започна да се напега. Фаная бомбона към панталона ми посега. Качвам я на клона и я слагам да си лега. Малко по-внимателно, малко по-полека. Това тука да не ти е селската дискотека. 5-6 песни правя 5-6 тека. Нека да ме слушат още поне 5-6 века.